Няма да се стискат и кълките. Айде, сядайте. Сядайте, булки. Ставайте там. Старозагорски минерални бани са балнеологичен курорт, разположен в южните склонове на Сърнена Средна гора. От 18 години в курортното селище през месец август се провежда национален тракийски фолклорен събор Богородична стъпка. Съборът има за цел да даде възможност за изява на изпълнители от всички фолклорни региони на страната, за да се съхранят българските народни традиции. Сред най-атрактивните сцени на събора е селски двор, където гостуващите формации могат да покажат характерни за региона си ритуали и обичаи. В селски двор са обособени и специални кътове, на които се представят стари занаяти.